Колеги, аз не разбирам защо при цялата напън за свобода и демокрация гласувате против. В момента ще избираме правила за регулатори, влиянието на медиите на Прокопиев в този процес е видим, защото няма медия на Прокопиев, Капитал, Дневников, Нюз Клуб, Зет, Козет и така нататък, които да не зяят по темата и да обясняват колко неправилно се избират в момента регулатори и как вътре трябва да е пълно с пепета. Това си е директно влияние в медиите. Без да борим, че този човек и в момента е издател на вестници. Без да борим влиянието му, т.е. електронни издания, айде. Без да борим влиянието, което финансовата помощ, която получава през разни фондации, НПО-та и други такива щуроти. Ако не го подкрепите това, нас също ще ни загубите за всякакви комисии от този тип и ни повече няма да участваме, няма да гласуваме. И да акате и да някате, искам ППДБ да подкрепите тая комисия, за да получите наша подкрепа. Гласували 228 народни представители, за 93, против 90, въздържали се 45. Предложението не е прието. Искам само да припомня, че амнезията е болестно състояние. Хубаво е човек да ходи да се консултира специалист, защото вчера, говорейки точно за комисия срещу господин Пеевски, тя пропадна заради тяхната група. А днеска аз от тази трибуна в прав текст ви заявих, че ние търсим подкрепа за комисията на Прокопиев и ако не я получим, от тук нататък парламентарните групи, които ни подкрепят, няма да получават подкрепа от нас за подобен тип комисии. В тях влизате вие, ГЕРБ и БСП. Толкова простичко беше. Защото ние от „Има такъв народ“ не сме ви някаква пионерска организация, на която да ни издавате заповеди какво да правим. Комплексите ви с Пеевски ги избивайте през някой друг, защото нито ВЪЗРАЖДАНЕ, нито ние сме били с тях в управление. Никой от нас не е правил законопроекти с подписи Делян Пеевски, Кирил Петков, Асен Василев и там част от вашите там какви бяха, Христо Иванов. Никой не е вкарвал такова нещо. Да ви припомня, че кордона, който искахте, който ние бяхме казали, че преди това, че няма работим с тях, още преди жалката ви декларация, всичко, което имаше вътре и което ние казахме, че го направим, го направихме. Нито имат председател, зампредседател, нито имат шефове на комисии, избора на Сараф е спрян. А колкото и да зяете отдолу, ако някой е нарушавал закона, това сте вие, защото не аз съм фалшифицирал подписи. А вие имате устойчиво законодателство, защото всички законодателни промени, които направихте, паднаха в Конституционния съд. Вие сте невероятен експерт в тази посока. Така че помнете вчера, защо тази комисия днес нямаше да се гласува, дето я предлагахте, ако вашите 10 човека вчера не бяха тук. Без да борим колко е малумна. Майка му, баща му, леле му, чичо му, Сакско-Бургоцки, на Сакско-Бургоцки, майка му, баща му, защото ако върнем назад, ще отидем някъде другаде. Помнете повече от 2 минути, защото маймуната помни 3. Опитайте се да влезете една еволюционна стъпка над нея.